Здравейте! Вие гледате Светът и ние, и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим за новото правителство на Италия и очакванията към него. Ще разберете и какви са плановете на министрите от Евросъюза за справяне с предизвикателствата пред енергетиката. Това по-късно. 30 демократи от Американския конгрес се обърнаха към президента Джо Байден с писмо и искане да разгледа възможността за пряк разговор с Русия заради войната в Украина. Демократите подчертават, че са против руската, цитирам, безобразна и нелегална инвазия в Украина, но подчертават отговорността си като законодатели за разпределянето на десетки милиарди долари от американския данъкопланец за военна помощ. Те смятат, че ситуацията изисква Съединените щати да разгледат всички възможности. Сега вижте и останалите теми от деня, събрани от Ива Стойкова. Риши Сунак е новият министър-председател на Великобритания. Това стана факт след аудиенция при крал Чарлз III, който му възложи да състави правителство. И за двамата тази процедура е за първи път. Сунак е 57-ият премиер на страната и най-младият на поста от близо два века, както и третият в рамките само на тази година. В първата си реч Риши Сунак отбеляза, че Великобритания е изправена пред дълбока икономическа криза, но подчерта, че е избран, за да установи и отстрани грешките, направени от Ли Страс. Ще обединя страната ни не с думи, а с действия. Ще работя ден след ден, за да усетите резултата. Това ще бъде правителство на обединението, професионализма и отчетността на всяко ниво. Доверието се печели и аз ще спечеля вашето. Преди да връчи оставката си на краля, досегашният премиер Ли Страс направи прощално обръщение на Даунинг Стрийт 10. Тя пожела успех на наследника си Риши Сунак и отново защити своите планове за понижаване на данъците и отмяна на повишаването на вноските за пенсия. За времето си като министър-председател съм по-убеден от всякога, че трябва да бъдем смели пред предизвикателствата, с които се сблъскваме. Не можем да си позволим да бъдем страна с нисък растеж, в която правителството заема все по-голям дял от националното ни благосъстояние и където има огромни разделения. Тръс ще остане в историята като най-кратко управлявалият британски премиер. Тя беше принудена да се оттегли след едва 45 дни на поста, след като загуби доверието на своята консервативна партия, най-вече заради спорни фискални мерки. Платформата WhatsApp се срина тази сутрин. Само за половин час след установяването на проблема са били подадени повече от 12 000 сигнала по целия свят. Потребителите съобщават, че не могат да се свържат или да изпращат и получават съобщения. Не е известна причината за прекъсването. Едно от най-популярните приложения за безплатни съобщения има близо 2 милиарда потребители. Съединените щати обвиниха Китай в опит за намеса в американската съдебна система и шпионаж. Твърденията са на правосъдния министър Мерик Гарланд, според когото Пекин се стреми да подкопае съдебната система. Той цитира три случая, в които китайската държава се опитала да ограничи правата на хора, които са се намирали на територията на Съединените щати. Гарланд съобщи, че 7 китайци са се опитали да принудят свой сънародник, пребиваващ в Съединените щати, да се върне в Китай, като част от кампания за принудително репатриране, водена от Пекин. Той добави и че има данни за най-малко 13 граждани, които работят за китайското разузнаване. В Нью-Йорк започна делото за данъчни измами срещу семейната компания на бившия президент на Съединените щати Доналд Тръмп. Съдебните действия бяха предприети за нарушаване на закона с цел генериране на печалби за семейството и бизнеса. Разследването срещу семейната група Тръмп Organization започна след показания пред Конгреса на един от бившите адвокати на Доналд Тръмп, Майкъл Коен. Той твърди, че са правени фалшиви оценки на активи на групата с цел получаване на изгодни заеми, данъчни облекчения или по-добри застрахователи. Обещетения. Главният прокурор на Нью-Йорк обяви, че иска възстановяването на 250 милиона долара от името на щата, както и корпоративни забрани за Доналд Тръмп и няколко от децата му. Камерата на депутатите от италианския парламент трябва да гласува днес доверие към дясноцентристското правителство на Джорджа Малони. Утре вероятно ще бъде вотът в Сената. Новата министър-председателка, която е и първа жена на този пост в Италия, се изправи пред първото предизвикателство – представянето на програмата на формираното от нея правителство. Чуйте какво каза тя.
Искрени благодарности на президента на републиката. Благодарности и на италиански братя, Лига, Форца Италия и дясноцентристите, които създадоха това правителство в най-краткия в историята на Италия срок. Скоростта, с която беше съставено правителство, е характерна за дясноцентристите, които винаги са показвали, че могат да преодолеят политическите различия в името на по-висш интерес, този на държавата. Но това е също и дълг, защото изключително трудната ситуация, в която се намира Италия, не ни позволява да пилеем време. Италия ще продължи да бъде надежден партньор в НАТО, ще подкрепя храбрия народ на Украйна, който се бори с руската инвазия, и то не само защото не приемаме войната и нарушаването на териториалната цялост на суверенна нация, но и защото това е най-добрият начин да защитим националните си интереси. Само страна, която зачита поетите ангажименти, може да има авторитет да изисква на европейско ниво и от западните партньори тежестта на международната криза да бъде споделена по по-балансиран начин, а ние възнамеряваме да направим точно това, като започнем с въпроса за енергията. Сега с коментар по темата от Рим ще разговаряме с колежката Ирина Стоилова. Ирина, да започнем от това, коя е Джорджа Мелони, наричате я крайно дясната майка християнка. Разкажете ни повече за нея. Добър ден. Джорджа Мелони е много успешен, крайно десен политически лидер, млада на 45 години. Това за италиански политик е почти невръстна възраст. Родена е в Рим и израства без баща, отгледана само от майка си. Тя е енергична, амбициозна, стъпка по стъпка изгради кариерата си сама. Започва да се занимава с политика още от 15 годишна възраст в младежкото движение на крайната десница. Успява да оглави създадената преди 10 години крайно дясна партия Италиански братя, чието корени, въпреки трансформациите, са свързани все пак с фашистското минало на Италия. Симпатизира на Доналд Трамп. Стив Бенън гостува на събитията на партията й, а нейни смишленици са унгарският президент Виктор Орбан, във Франция Мари Лю Пен, в Испания франкистката партия Вокс, а в Гърция неонацистката Златна зора. Мелони е известна с разпалените си патриотични речи срещу нелегалните имигранти, срещу гей семействата и срещу евробюрократите, дори в миналото беше срещу против еврото. Обещава да възстанови свободата, гордостта и величието на Италия. Тя в последно време, в интерес на истината, силно смекчи тона си и особено се отдалечи от евроскептицизма. Привържениците й виждат в нея силен и интелигентен лидер, докато опонентите я намират за крайно дясна, реакционер и я критикуват, че няма реален опит в държавното управление. Била е само министър на младежта и спорта в едно от правителствата на Силвио Берлускони. В речта, която току-що произнесе в парламента, за която споменахте, тя за първи път се дистанцира ясно от фашизма, нарече законите от 38 година срамни и каза, че тоталитаризмите на 20 век са разкъсали Европа. И с вълнение подчерта, че не е стигнала до премиерския пост благодарение на семейните си връзки и приятелства, е аутсайдер, дори го каза на английски underdog. Знаменито е изказването и на един митинг от миналото, в който разпалено и на висок глас казва: аз съм Джорджа, аз съм жена, аз съм майка, аз съм италианка, аз съм християнка. Факт е, че с тази патриотична гордост печели много привърженици и измести и Силвио Берлускони, и Матео Салвини като лидер на дясноцентристите, като спечели 26% от гласовете, три пъти повече, отколкото техните партии. Интересно, след като след пак спечели гласовете на своите сънародници, какви са обществените очаквания от нея и от новото правителство? Има ли заявки, първи сигнали, които да стават ясни? Италианците очакват от новото правителство да ги преведе през един изключително труден период. Както самата Мелони преди малко се изрази от парламента, че тя трябва да преведе кораба през една буря, но Италия е най-красивият кораб на света. Предизвикателствата са и в международен аспект, свързан с агресията на Русия в Украйна, така и с големите и социални трудности в момента. В Италия високата инфлация, енергийната криза, безработицата, заради високата
високите цени на електроенергията, предприятията намаляват производството, а много семейства не успяват да си платят сметките за ток. Италия още не се е съвзела от COVID-кризата, а сега предстои и ново затягане на коланите. Задава се рецесия, както и в цялата еврозона, но за разлика от другите големи европейски страни, Италия е в по-деликатно положение заради огромния външен дълг, който има нужда да се рефинансира с облигации на международните пазари. И всяка евентуална стъпка за увеличаване на дефицита може да се окаже много рискована, ако страната загуби доверието на инвеститорите, както показаха неотдавнашните събития с падането на правителството в Великобритания. Очакванията са още Мелони да продължи стабилната линия на досегашния премиер Марио Драги, особено по освояването на европейските средства. Изглежда, че тя няма да има голям избор. Италия получи огромна помощ от Европейския съюз от 200 милиарда евро общо и през следващата година трябва да освои около 40 милиарда с проекти, които да осъществи по бърз и ефикасен начин. Съвсем скоро ще видим как действията на новото правителство ще съчетаят строгите изисквания от Брюксел и международните пазари, създадените щедри предизборни обещания за намаляване на пенсионната възраст, да се въведе по-нисък плосък данък и други подобни, като опростяване на данъците. До дни трябва да бъде представен и проекто бюджета. Първите сигнали създават впечатление, че Мелони ще действа бързо и решително. Правителството беше съставено само за месец след изборите. А по отношение на външната политика, както споменахте и вие, тя даде ясно да се разбере, че Италия ще продължи да подкрепи Украйна, на която досега помагаше включително и с оръжие, и тази проатлантическа линия няма да се промени. Въпреки изявленията на нейния така подкрепеш в коалицията Силвио Берлускони. Да, отношенията с Берлускони в момента са много напрегнати, въпреки че са коалиционни партньори, защото Мелони взима решения без да се съобразява с него за всичко, а той не е свикнал с това. Той я нарича госпожа Мелони без много уважение в миналото и мъничката на някои митинги. Фотографи снимаха как Берлускони си води записки по време на едно от заседанията в парламента и пише, че Мелони е мнителна, деспотична, арогантна и с нея не може да има разбирателство. През последните деликатни дни на съставянето на новото правителство, той я постави в много неудобно положение с скандално изказване за Путин и войната в Украйна. Излязоха тайно направени записи от среща на Берлускони с парламентарната му група, в които той казва как възстановил отношенията си с Путин, който му изпратил за рождения ден 20 бутилки водка и мило писмо. И Берлускони му отговорил също с мило писмо и 20 бутилки вино и как руската инвазия била провокирана от Украйна. Избухна огромен скандал. Мелони веднага заяви, че Италия е горда да е член на Европейския съюз и НАТО и че който не е съгласен с това, не може да участва в правителството с цената на това да не се състави правителство и че Италия никога няма да бъде слабото звено на Запада. Този гаф на 86-годишния Берлускони увеличи напрежението в коалицията. Според някои коментатори той го е направил нарочно, защото Мелони не е дала на неговата партия Форца Италия министерските кресла, които е поискал, а от психологическа гледна точка, защото не може да приеме, че тя е заела неговото място на лидер в коалицията и му е отнела политическата сцена. Разбирам. А какви хора ще бъдат в новото италианско правителство? Как е съставен кабинетът? Мелони си избра предимно приближени хора. Най-голямата новост е, че правителството е управлявано именно от жена, обаче освен самата нея, жените са само 6 от 24-те министерства, по-малко отколкото в предишните правителства. Нейното правителство е политическо след няколко поредни правителства с голямо присъствие на експерти и тя се гордее с това, че директно е гласувана като премиер избрана от хората. Хората в правителството обаче не са чак толкова нови. Почти половината са бивши министри от последното четвърто правителство на Берлускони преди 10 години.
Показателно за приоритетите на кабинета са новите имена на министерствата. Например, Министерството на равните права беше преименувано на Министерство на семейството, на раждаемостта и на равните права. Има Министерство на селското стопанство и на суверенитета на хранителните продукти, Министерство на предприемачеството и на Made in Italy. Т.е. самите имена очертават целите да се увеличи раждаемостта, да се защитят продуктите, произведени в Италия. Бившият председател на Европейския парламент Антонио Таяни от партията Форца Италия оглави Министерството на външните работи. Другият коалиционен партньор на Мелони, Матео Салвини, лидер на Лигата, стана министър на инфраструктурата, включително и на пристанищата. А както знаем, негов приоритет е спирането на нелегалните емигранти, болшинството, които идват по море. Заради безпокойствата, свързани с идеологическото минало на Мелони, за да се акредитира на международно ниво, тя се опита да вкара и технократи, авторитетни личности в правителството, но шестима експерти отказаха според италианските медии. Ирина, освен очаквания, има и опасения за ръководството на Джорджа Мелони. С какво се свързани основно? Има много опасения, че завоят към крайно дясно може да върне Италия назад, особено по отношение на гражданските права, свързани с аборта, с гей браковете и евтаназията, асистираното самоубийство. Новата министърка на семейството и раждаемостта, например, е против гражданските съюзи на хора от един пол и против използването на хапче за абортиране, дори против зачеването с медицински методи. За председатели и на двете камери на парламента бяха избрани крайно десни политици. Сената оглави един от основателите на партията Италиански братя, Иняцио Ла Руса. Той вече се изказа за проектозакон, който може да застраши именно правото на жените дали да избират да направят аборт. Репортажи показаха, освен това, че домът му е пълен с статуетки на Мусолини и други сувенири, свързани с фашизма. Председателят пък на долната камера, Лоренцо Фонтана от Лигата, също е свързан също е известен като ултраконсерватор и отявлен католик, противник на гей браковете и освен това симпатизант на Путин. Поканен беше от Русия като наблюдател на референдума при анексирането на Крим през 2014 година. Безпокойство предизвиква и промяната с езика. Самия лексикален избор, той е и културен. Вместо думата страна, Мелони използва думата нация, вместо граждани патриоти. Тя поиска с официално комунике на медиите да бъде наричана премиер, а не премиерка в мъжки род, както и министър, а не министърка. Това веднага предизвика протести от синдикати на някои журналисти, защото противоречи на езиковите норми в Италия. И те са задължени, журналистите са задължени да не прокарват сексистски подход чрез езика. Ако има такива опити в тая насока, със сигурност няма да бъдат приети без протести. Да, очевидно, че тези знаци са важни за нея. Накрая, съвсем накратко, знак ли беше, че първия чуждестранен президент, когато се срещна, беше френския или беше случайност, че той дойде в Италия? Да, срещата с френския президент беше неформална, не беше предварително планирана. Макрон дойде в Рим, за да участва в една конференция на авторитетна католическа организация за мира. Посещението му съвпадна обаче с номинирането на Мелони за премиер и щеше да изглежда много недипломатично, ако той се беше срещнал само с президента на Италия, беше отишъл на аудиенция при папата, а не се беше срещнал с новата премиерка. Интересно беше, че след срещата Макрон каза съвсем формално, както обикновено се казва, че срещата е в полза на отношенията между Италия и Франция, но в съобщение на Елизея се допълваше, че срещата е била прагматична, конструктивна и откровена и че френският президент ще съди по направеното, но и ще бди на това какво става в Италия. Това раздразни много Мелони. Тя каза в речта си в парламента преди малко, че няма нужда от чужбина да бдят над италианското правителство, могат да си прекарват времето по по-добър начин и че италианската опозиция може да вдигне глас и без помощ от чужбина. И защо се отваря нов период в италианската политика, различен от последните 10 години. Да. Разбирам, ще го наблюдаваме с интерес. Благодаря за вашия коментар.
Международната агенция за атомна енергия ще инспектира два обекта в Украина във връзка с твърденията на Москва, че Киев се готви да използва мръсна бомба. Това стана ясно след като от Москва заявиха, че имат сведения за подготвена украинска провокация. Европейския съюз и НАТО отхвърлиха твърденията и подкрепиха Украина. Вижте още по темата. Продължава твърденията на Русия, че Украина се готви да използва мръсна бомба. Руският външен министър Сергей Лавров обяви, че въпросът ще бъде повдигнат пред Съвета за сигурност на ООН. Според Москва, Киев планира да използва този ядрен боеприпас с малка мощност и да обвини руската страна за това. Генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг заяви, че Алиансът не вярва на твърденията. Подобна позиция изрази и първият дипломат на Европейския съюз Жозеп Борел, който подчерта, че разпространяването на такава фалшива новина крие много рискове. Европейският съюз категорично отхвърля всички форми на ескалация на конфликта и разглежда подобни заплахи от страна на Русия като изключително безотговорни. Екип от експерти на Международната агенция за атомна енергия пристига на посещение в Украина, за да инспектира двата обекта, в които според Москва се разработват боеприпасите. Съединените щати предупредиха руския президент Путин да не прибягва до употребата на мръсна бомба или друг вид ядрено оръжие, под претекст, че Киев се готви да използва такова. От Вашингтон подчертаха, че това е само предупреждение и че не разполагат с информация за планирани удари от руска страна. Бяхме пределно ясни. Казвали сме го както публично, така и в частни разговори с руснаците, относно сериозните последствия, които употребата на ядрени оръжия може да имат. Употребата на така наречената мръсна бомба би била поредния пример за това колко жесток е президентът Путин. Ако Русия използва мръсна бомба, ще си понесе последствията. Тази сутрин германският президент Франк-Валтер Штайнмайер пристигна на необявена предварително визита в Украина, в рамките на която е предвидено посещение в район в северната част на страната, наскоро освободен от руска окупация, и среща с президента Зеленски. Визитата става на фона на започващата днес в Берлин конференция, посветена на следвоенното възстановяване на Украина. Форумът е организиран от Европейската комисия и Германия. Участие в него ще вземе и украинския президент. Европейските министри на енергетиката се събраха в Люксембург, за да продължат започнатото на лидерската среща от миналата седмица. На нея държавните ръководители на Европейския съюз се съгласиха да бъдат разгледани всички варианти от динамичните тавани на цените на газа до отделянето на цените на електроенергията от газа. Сега министрите трябва да измислят изход от това, което за мнозина изглежда като задънена улица. Какви са различните тези и очаквания, ще ни разкаже сега нашият кореспондент Десислава Постулова. Деси, здравейте! Политико написа още сутринта, че в документа, който ще се обсъжда, е заложено предложение на Европейската комисия за отделяне на цените на газа от електроенергията. И ако министрите одобрят предложението, това ще е най-голямата реформа на пазарите на електроенергия в Европейския съюз от десетилетия насам. Какво е известно до момента? Обсъжда ли се това? Добър ден от Люксембург. Очакванията към тази среща на енергийните министри бяха много големи, именно защото, както и ти каза, се очакваше те да внесат повече конкретика в това, което евролидерите решиха в края на миналата седмица. Срещата приключи обаче преди минути, но до конкретни решения и до конкретни обсъждания не се е стигнало, особено по отношение на цената на газа. А всъщност това беше големият въпрос, дали министрите ще успеят да постигнат единство за това какво представляват тези ценови коридори, за които европейските лидери се разбраха в края на миналата седмица. Кога те ще влязат в сила, кога ще бъдат задействани. Говори се, че това ще става само при екстремни ситуации. Какви са тези екстремни ситуации? Мисля, че отговорите на тези въпроси ще останат отворени и след днешната среща на енергийните министри, защото, както каза и българският енергиен министър Росен Христов, с който успяхме да говорим преди малко. Днешният разговор е бил по-скоро познавателен и за това всяка страна да разкаже за своите позиции. Така че предстоят нови срещи, предстои и да видим какво точно ще бъде решено за най-големия въпрос, свързан с цената на газа. А това, за което ти спомена, е само едно от предложенията, но в никакъв случай то не беше залегнало в документи, не се очакваше то да бъде одобрено или не.
Очертаха ли са някакви конфликтни зони? Говореше се за иберийски модел, за други различни предложения, като подход за това как да бъдат облекчени де-факто икономиките. Иберийският модел също влезе и в пакета, който европейските лидери приеха. Всъщност иберийският модел се основава на това, че Испания, например, поставя таван на цената на газа, който произвежда електричество, от който се произвежда електричество, но не всички държави одобряват този иберийски модел, а и не навсякъде той може да бъде приложен. Това каза и българският министър, че в България електричеството, както знаем, се произвежда в повечето случаи от ядрена енергия. Така че това беше един от възможните варианти, който самите лидери още миналата седмица приеха, че този иберийски модел е някакъв краен вариант, ако всички останали мерки за пестене на газ, за пестене на енергия не могат да заработят. За сега по-скоро моето впечатление е, че има единство по-скоро за другата мярка, по която се разбраха евролидери, за съвместното закупуване на газ. Днес преди срещата германският министър на енергетиката също каза, че Германия е за общите поръчки. Германия се двоумеше до този въпрос, по този въпрос до този момент, но очевидно германците също са готови да работят за това Европа да организира общи обществени поръчки за газ. Деси, благодаря за твоята информация. Очакваме и повече яснота, но от лидерите, не от теб. Ти беше пределно ясна. Благодаря. В деня на частичното слънчево затъмнение получаваме картина от прототипа на лунен ровър с жизнено пространство за астронавти към него, представен от НАСА. Изобретението е част от стремежа на агенцията да изпрати астронавти на Луната за първи път от половин век насам. Това е част от проекта Артемис. Марсоходът беше показан в американския щат Аризона. Возилото под налягане е високо около 3 метра и дълъг 5 метра. Оборудване с легла и туалет и може безопасно да приюти двама астронавти. НАСА каза, че машината може да се движи с до 10 км в час и да преодолява скалисти терени. По-рано от този месец в пустинята Аризона бяха демонстрирани способностите за предвижване. Особен интерес към марсохода има Японската агенция за аерокосмически изследвания, член на програмата Артемис, която изпрати астронавтите Хошида Кихико и Канай Норишиге да участват в тестовете. Страната на изгряващото слънце смятат да използват данните, получени в експеримента, за да разработят свой собствен лунен изследовател. Оставаме ви на Земята, но с поглед към небесните тела. Довиждане до утре и приятна вечер!